Преди малко с пиар специалиста Владина Цекова и спортния журналист Николай Кръстев си говорихме за оправдателното решение по допинг скандала с лекоатлетката Силвия Дънекова, за завръщането на корта на Мария Шарапова с победа и за два примера добри за ученически инициативи на различни места в България. Разбирам, че сега искаш да продължим. Още една. Много прекрасна. Да научиш за една учителка. Учителката се каза Мария Абас от 25-то училище Петър Берон в София. Тя преподава в първи клас. Да научиш, че тя учи децата на добродетели с различни нетрадиционни методи. Ако по програма има да учи децата на история днес, тя прилага съвсем различни методи, за да могат децата да запомнят това. Учат за традициите, рисуват, когато ходят на разходка, рисуват след това паметниците. Тя им говори за това. Когато се налага, тя облича носия и преподава на децата с носия. Това не е ли прекрасно? Просто поздравявам тази учителка. Браво на нея и дано да има повече последователи. Дано. Ники. Да продължим съвсем малко темата, с която започнахме. Току-що разбрах, че Силвия Дънекова пред специализирания сайт за лека атлетика BG Атлетики обявила, че ще продължи да се, че ще се върне на пистата. Не се знае до къде ще стигнат нейните амбиции, но че спокойно може да стане шампионка на България в своята дисциплина. Което затваря това, което прогнозирахме преди малко. Т.е. затваря нещата, че тя ще се върне на пистата, което е прекрасно. Денят на добрите новини. Да. И да продължа вече в съвсем друга тема. Аз нощи получих във Фейсбук едно съобщение от няколко майки на малки деца, които живеят в района на Манастирски ливади, в района на улица Иван Сусанин, които просто написаха, че няма къде да разхождат, буквално няма къде да разхождат своите деца. На Иван Сусанин има 4-5-6 нови сторежа и ето тази миниатюрна площадчица, която има една люлка и една печица и една пързалчица, 10 квадрата и всичко друго е сторежи около нея. Да не говорим за инфраструктурата на Манастирски лива, и тя е ясна. Тя не съществува, чакаме да се оправи, дано да се случат тези неща. Вярвам, че се случат, въпросът е кога. Но това наистина, че ето, виждате за какво става дума в един район, в който има много деца. Там се изреждат децата на тази люка, на тази пързалка. Наистина, да, това е опасно, преди че покрай строежите, покрай тези строежи. Ето, по тази улица как да минеш? Техника, как да минеш с количката тук, по тази улица? То не е въпрос само в количката. Да. Е един тип трудност, но още по-голям тип трудност е когато детето започне да се движи самостоятелно и ти трябва да бдиш над него, не като орлица, не знам като какво, за да не пострада по някакъв начин. Самата площадка е на района. Да строеш. Още един пример. Възрастните какво правят, децата какви хубави примери ни дават. Просто не знам и сега майките с дечицата на пръсти ще минава, че се разминава, че се изчакват, за да може децата да се пързаят на пързалката. Просто абсурд. Да не говорим, че в района разбрах, че няма и детска градина държавна, категорично няма в Манастирски ливади, нито една. Да. Надеждата ви, че аз понеже имам също някакви наблюдения на този район, че инфраструктурата ще се оправи, не знам на какво почиват, тъй като там се строи, където който каквото петно е имал, улиците малко се движат така, не че ги има нормални улици с тротуари, маркировка и така нататък, не, такова нещо не съществува, но предвид начина, по който се строи за истинско оправяне, едва ли може да се говори, дори някой ден тези улици да бъдат всичките асфалтирани, те никога няма да бъдат достатъчно прави, достатъчно широки и да има нормални тротуари. Надеждата ми е, че не може да има в един квартал на София, който се води дори престижен, защото е такъв, в полите на Витоша, да има такава инфраструктура. По принцип говоря, надявам се да се случи. Аз друго не мога да разбера защо непрекъснато се строи, а не ли това вече построението да се положат усилия, да инфраструктурата да се оправи, както на морето и ръкливощи и всички. Строят. Абе, това, което е построено, дайте да го оправим, да е красиво. Ще ти кажа, че не само се строи и се руши. В центъра на София. Колегата Розен Цветков снощи в новините ни разказа един такъв пример. Гледах. За съдбата на двойната къща, която се намира в центъра на София, на булевард Васил Левски, близо до НДК. Този паметник на културата рязко е престанал да бъде паметник на културата между първи и втория тур на президентските избори, когато от Министерство на културата са разписали това решение. И предстои сградата, която изглежда наистина плачевно и се е полусамосрутила, така или иначе, да бъде срутена и на нейно място собственикът ти,
Кирил Киров, който е по-известен като Киро Японеца, се кани да построи подземен гараж. Стана ясно от материала на Росен. Интересен е аргумента, който са посочили от Министерство на културата като причина да бъде променен режима на тази сграда. Цитирам, сградата стои чуждо и нехармонично в средата около нея и липсва частен интерес за нейното запазване. Ми, той частен интерес е на нейния собственик. И той всъщност, когато не... когато имаш собственост и тя е в такова плачевно състояние, тази собственост полагаш ли някаква грижа? Има ли някаква регулация, някакво задължение? Собственика, общината, само писма ли пише? Или какво до този човек да му каже? Без значение кой е този човек, приведете си имота в вид, който отговаря на... Първо на неговата история, второ на неговата значимост и трето на неговото местоположение. Ама като как един паметник на културата, след това става не паметник на културата, като как се случва това нещо? И това всъщност е умишлено. Аз си мисля, че умишлено ги оставят тези сгради, така, за да може последни пари да се направят. Тия пусти пари, какви неща правят, просто не знам. А че ситуацията на сградата е плачевна, то се вижда. Да, тя между другото два пъти е горяла, като хора, които са били свидетели на един от тези пожари. Така имат подозрение, че той не е бил случайен и самовъзникнал, тъй като изключително бързо се е разгорял. Тоест, едва ли би могъл от само себе си огън с такава скорост да обхване цялата сграда. При положение, че тя е... Да, примерът, за съжаление, далеч не е единичен. Ние и друг път сме коментирали тази тема. Има много такива сгради, паметници на културата, които са оставени буквално на доизживяване. Част от тях са опасни за хората, които минават край тях, заради това, че са полусрутени. И шанса да бъдат възстановени, очевидно, клони към нула. За съжаление. Клони към нула най-вероятно. Защо? Първо, защото ако са част на собственост, собственика явно може и допустимо да ги доведе или да ги остави те да се доведат до такова положение. А пък от друга гледна точка, ако не са частни, а са някакъв вид общинска или държавна собственост, може би пък нямат финансиране или то не е достигнало до тях. Те и частните собственици твърдят, че нямат финансиране. Да. Владина, на къде да продължим? Да, не знам на къде да продължим. Аз пак да поздравя едни добри хора, които се грижат за... за уличните кучета. Марта Георгиева, Руслана Попова, Силвето Стойчева, искам да ги поздравя, защото това е моя много болна тема. Животинките, грижата за тях и не грижата за тях и въобще всякакви такива неща. А пък с теб си говорихме за задръстванията в София. То трафика край няма. По тази причина не мога сутринта да поръчам такси. Та трябваше да дойда на автостоп и въобще... Трафика е част от живота на софианци. Безспорно, моето убеждение е, че за задръстванията София имат собствен характер. Собствени закони. А имаш ли обяснение? Не, нямам обяснение, защото в различни дни, или в еднакви дни на седмицата... Да. Формално е еднакви, но всичко е различно. Тоест, затова казвам, трафика си има собствен характер, собствени закони, които само той трафика си знае. И борбата с него е доста неравна и много трудна. Съзнавам, че общината и специалистите в общината, и специалистите в организация на движението в КАТ са поставени в едно много неравностойно положение с това, че града е изграден по един начин, а в момента автомобилите са вече приближават някакво абсурдно число в София. Особено когато се затопли времето, защото когато беше много студено, колите бяха наполовина. Ми да слезем от колите, не? Значи, въпросът е в това, че тези проблеми, които имаме с тапите, част от тях са заради метрото. Хубаво, метрото ще стане. Вчера разбрахме, че с новия лъч се очаква 130 хиляди нови граждани на София да слязат от колите си. Но има и други неща. Примерно в Лос-Анджелес или в Калифорния, при огромните техни пътища и страшното много коли, там има една лента, най-лявата, в която се могат да се движат автомобили само с повече от двама души вътре в тях. Да. Тоест, ако споделиш с някой своето пътуване, да го закараш до някъде или да. Повече, имаш право да се вози, да караш в най-лявата лента. Точно така е. И обратно, ако
го нарушиш това нещо, винаги се намира някой, който дига мобилния телефон и се обажда. И санкциониран между нас. Аз съм била свидетел в Лос-Анджелес. Буквално след един километър те спират. Тоест има много начини за регулиране на трафика. Безкрайно много начини за регулиране на трафика. И за намаляване и на замърсяването, което също често говорим за него. Това е вторичният ефект, който може би е по-важен дори от това, че някой си загуби времето. Един начин е да... Всички сме си загубили времето. Всъщност, сгубяйки си времето, то се губи, губи се обществена енергия, губи се част от бизнеса. И на практика се губят пари от цялото общество. Защото когато всеки си загуби по половин час, 100 хиляди души или един час... Окей, той ще пътува половин час, а губи още половин в задръстания, нормално. Примерно, сметката е много проста. Нали, някой ще я направи и ще каже точно какво, колко е загубил. Но с метрото в София, безспорно, би трябвало да се случат по-добре нещата. Но пак опираме за това, за което си говорим вече цяла седмица. Ако човек има малко по-голямо самосъзнание, малко по-голямо усещане, може би нещата ще станат малко по-добри. Един от начините с велосипеди да се движим или пеша и така, или по-раничко да тръгваме. Ти преди малко спомена за кучетата и аз искам сега да ви насоча вниманието ви към една тема, свързана с животните и самосъзнанието на нас, хората по отношение на тях. Едва ли подозирате, но тигрите в зоопарковете по света са много повече от тези в дивата природа. Аз лично не го знаех това. За последните 100 години животните, които живеят в естествената си среда, са намаляли с 97%. Представяте ли си? Срещу това се борят много доброволци. Една от големите природозащитни организации си е поставила амбициозна задача за 12 години да удвои броя на тигрите в Азия. Повече по тази тема ще ни разкаже сега репортера Камен Лисички. Костадин става част от Международната природозащитна организация преди година. Поводът е желанието му да промени черната статистика за критичната популация на тигрите в дивата природа. По данни на организацията се оказва, че през 2010 година тигрите в Азия достигат 3000 екземпляра. Това означава, че за последните 100 години броят им е намалял с 97%. Тази статистика се дължи на няколко фактора. Първото, което е загуба на местообитания, за изчезването на повечето видове в света, това е една от основните причини, загуба на местообитания. Но при тигрите има и един друг, още по-съществен проблем. Това е бракониерството и директния улов на тигри, като той е организиран улов с специализирана техника, с хеликоптери, оптики за нощно виждане и какво ли още не, понеже тигрите на черния пазар са изключително скъпа стока. Общо взето, като видим тигъра до последния косъм, той бива използван, било то за лекарства, било то за мебели, направа на мебели от костите, било то за дори вино, да кажем, от костите на тигрите. Те ги стриват, смесват ги с едни вид алкохолна напитка и след това вино излиза на черния пазар на минимум $400 цена. От миналата година българският клон на организацията активно се включва в световната кампания за увеличаване популацията на тигрите. Целта им е да запазят естествените местообитания и да създадат зелени биокоридори, където да се осъществи генетичен обмен между различните индивиди. Основната задача, която си поставят, е свързана с подпомагането на рейнджерите в парковете, които се борят активно с бракониерите. Помагаме им на всякакво ниво, от закупуване на обувки, закупуване на екипировка, до това те да имат храна и до това те да имат телефон, по който да се обадят, когато се приберат след 12-13 часова смяна. Кой може да стане доброволец и кой може да стане рейнджер? Ами, рейнджери в България хората не могат да станат. Обикновено това са хора от местно население, но доброволец може да стане всеки. Всеки може да помогне за нашата кампания. Костадин казва, че работата му го среща с лошо настроени хора, които не винаги вникват в проблема, но той намира начин да им обясни важността на своята мисия. Като цяло ние трябва да приемаме природата и да приемаме биоразнообразието не като наши или ваши проблеми. Обикновено, когато има някакъв проблем с биоразнообразието или какъвто и да е било екологичен катаклизъм, той не се отразява на локално ниво, той винаги се отразява на глобално ниво. Така че загубата дори на един вид далече от тук в Азия или на друго място се отразява на целия свят, а не само локално ниво.
Въпреки трудностите, природозащитникът и неговите колеги са твърдо решени да следват своите цели, особено когато виждат, че усилията им вече дават резултат. Решили сме до 2022 година да достигнем тази бройка от минимум 6000 индивида на тигрите в дивата природа, като тогава е следващата година на тигъра по китайския календар. И това сме си го сложили като край на година за осъществяване на нашата кампания. Надяваме се да успеем, да удвоим броя на тигрите и да се създаде малко или много някакво спокойствие и тяхната популация да започне да расте. Тя всъщност започна да расте. От няколко години вече се наблюдават тенденции за нарастване на популацията. Тази година мисля, че са отчетени около 3900 индивиди, което е доста по-добре в сравнение с 2010 година. На какви мисли ви навеждат? Че искам да го видя този човек Костадин и да го прегърна. Браво на него! Още преди 10-12 години направих една статия, имаше във вестник Труд, за това, че аз лично съм против зоопарковете. Не можеш да сложиш едно бързо животно като гепарда в 20 на 20 клетка, за да може Негово Величество човека да ходи да го гледа, в когато му скимне на него. Не можеш да караш слона от Индия, да го докарваш с месеци наред по корабите, за да може тук да го сложиш и той да седи в цимент и никой да не се грижи за животното. А пък за тигрите да не говорим. Толкова да ми е мъчно, много болна тема. Просто... Абсурдно е, че в момента се оказва, че зоопарковете опазват вида едва ли не, предвид по-модерните зоопаркове, които не са... разположени на много голяма територия. Да, и които са като в естествена среда, както е в Прага, например, зоопарка. Не, на много места в света модерните зоопаркове са такива. Абсолютно, но така или иначе, там животните не са свободни, въпреки че живеят в среда, която е... Това е престъпление. Близка. Не, но престъпление. Това, което си казахме, докато вървеше репортажа, всъщност тигрите и те са чужди на своето местообитание. Станали, както двойната къща е чужда на своята среда. Тоест... Иронията Не, и паралела е виден. Тоест, други интереси, не тези на тигрите, разбира се, и на естествената дива природа и на хората, които искат тя да съществува, естествено ги избутват и ги изтикват и ги изтребват. Времето ни изтече. Добрата новина е, че утре един уникален вид, Александър Кадиев, ще се завърне тук на място си до мен, така че ще бъдем в пълен състав, за да коментираме още актуални една теми думичка. Заедно с вас. Благодаря ви, добри хора, за всичко, което правите. Благодаря за добрините. По цял ден правете добрини. Приятен ден. Така, вие останете с нас, вижте какво предстои.